Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите палачинки. Знам, че според вас това е много лесно, но доста приятели му питаха как се правят и затова реших да го направя и да споделя с вас. За целта ще са ви нужни брашно, яйца и мляко. Може да добавите захар, сол и други неща, но според мен тези продукти са достатъчни. Взимаме яйцето, чукваме го някъде и го поставяме в една купичка, за да видим дали е развалено. Взимаме и другото яйце, пак го чукваме някъде и го поставяме в купата, да видим дали е развалено. За сега моите яйца не са и ги слагаме в другият съд. Взимаме миксера и разбиваме. Яйцата. Когато разбиваме добре яйцата, слагаме и млякото. За него ще ви е нужно една чайна чаша. И започваме да разбиваме с миксера. Когато разбием добре, слагаме малко от брашното, не цялото, защото може да ви е в по-голямо количество или в по-малко и така ще се прецените по-добре. И започваме да разбиваме. И слагаме тигана да загрее. И го слагаме. За да разберем дали сместа ни се е получила, слагаме черпакът и виждаме, то трябва да ни се получи като боза. И ето така, като разтирим, виждаме как е като боза и ние ще видим, че сместа е много добра. И докато чакате да загрее тигана, ако вашата смес е рядка или много гъста, през това време можете да сложите вашите продукти, които са ви нужни, за да се получи перфектната смес. Също така за палачинките ще ви е нужна шпатула или ето този уред, който аз ще използвам. И също така ще ви е нужна купичка с олио и салфетка. Ето това аз го правя. И потапяте салфетката вътре, но ще го направя малко по-късно, защото салфетката ще се разтопи. Ето това ви е нужно за тиганът, в който ще направим палачинките. Взимате олиото с салфетката, потапяте салфетката вътре и обилно намазвате целият тиган, докато държите дръжката. Най-вече намажете добре върху ето тези, докато около ъглите. Ето така. И размазвайте. Вземете сместа с палачинките и сложете някъде около черпак или малко по-малко и сложете на тигана, докато го държите и ето така правите самата смес. И разтиляте хубаво върху него. Изчаквате така да загрее и когато почне да пожълтява и се получат ни като тези дупчици, започваме с ето това така да махме, но при мен още не е станало. Сега взимаме уредът и ето така правим. Хващаме с едната ръка, на мен поне ми е по-удобно. И ето така обръщаме. Чуваме един звук, но нищо. Също така трябва да сте приготвили една чиника, в която ще слагате палачинките. И виждаме дали палачинката е готова. Когато ето така я подигнем и видим отдолу. Ето моята вече е готова. И я слагаме в самата чиника. И така продължавате вашите палачинки. Сложили сме вече отгоре палачинката и я чакаме
да я обърнем от другата страна. Когато видим, че е готова, започваме да я обръщаме. Ако ви се струва, че са дебели, спокойно после ще се отпуснете, ето като тази. И за да видим дали е готова, просто бутаме, виждаме, готова е. И я слагаме в чинията. И така се продължавате с другите палачинки. Слагаме си палачинка в чинийка и намазваме с шоколад. Взимаме шоколадът и го слагаме точно, ще ви покажа един начин за слагане на шоколадна палачинка, точно през средата и се получава после навсякъде има смесъл шоколад. Вместо да харчите целият шоколад за цялата палачинка, така спестявате шоколад, но имате навсякъде шоколад, докато ядете в палачинката. Също така ще покажа с две палачинки, че има два начина за навиване на палачинка. Първият си е съвсем обикновен. Навиваме си я ето така и си я поставяме, нали, в чинийката. А следващия начин за нагъване е ето така и ето така и ядете така. Ето ни ги палачинките, надявам се да си ги направите и много да ви харесат. Довиждане!